Здравейте, пиратели! Аз съм капитана, това е боцмана. Ние сме Weekend Pirates. И това е първият епизод на нашия подкаст. Още не сме решили, между другото, как да го кръстим. Това е добро нещо, което тя казва. Да виж как се получи, между другото. Ние се чудахме супер много време какво ще говориме. По-скоро аз се притеснявах. Има доста... Айде, така да ни върви с живели. Браво, хората ще стоят всичките наши 24 фена. Майка ми, твоята майка, сестра ми. Не мисля, че майка ми не е фен. Но въпросът е не, просто гледат. Като им пусне, като ги заставиш на сила. Въпросът е такъв, че трябва да измислим име на шоуто. Аз по принцип си мислех, че е готино да се казва шоуто на пиратите или The Pirate Show на английски. Това е много готино, че в България има два вида английски, реално погледнато. Английски. Между другото, само заради камерите се притеснявам да оспорвам твоето предложение, но не виждам и за какво мога да споря в момента. Що? Защото ми хареса, между другото, обаче, ако кажа, че ми харесва и съм за, всички хора ще кажат, всичките тези 24 човек, ще кажат, това е нагласено, те си казали, нали, и така. Затова чудя се в момента, как да ти кажа, не искам да еди какво си, но не мога, наистина. Чувстваш се длъжен да ми откажеш поне един-два да се съгласиш. Не съм чак толкова лесен. Това е вярна техника, по принцип е добре да не се даваш. Нали, стил капалъчърши в Турция малко. Какво ми казаха наскоро, че в Индия, като отидеш, примерно да речем в магазини и така нататък, има цени, даже май една и съща цена на всички стоки, примерно вода, такива неща, за да не се пазарат хората. Защото в Индия хората се пазарат за абсолютно всичко. Не, като при нас всичко за левче, пък то няма нищо за левче. Най-ефтина ти е копче или игла, което е 20 стотинки, примерно. Не съм си купувал копче и игла със сигурност, така че не знам колко пари е струва. Значи аз всека съвът съм за копчета, човек отивам. Въпросът е, Гоблен шиеш ли? Между другото, като малък, да. В пети клас, не знам дали вие си спомняте, но имаше поръчен труд едни комплекти. Имахте ли такива? Мисля, че не си спомням, наистина. Да получаваш едно такова картона, като за някаква бордова игра. И вътре има всякакви глупости. Да, и цветовете бяха направени там. Вие това е било някакъв курс за изостанали. Цветовете, защото сте учили. Аз не съм Малком, аз съм като Дюи. Ти беше гений в музиката, само това ще припомня. Аз не съм. Между другото, накрая се оказаха в Малком, се оказаха, че всички са гении в нещо, помниш ли? Да. В началото, нали, идеята беше, че Малком е вундеркинд, а всички останали са по някакъв собствен начин умствено изостанали, но накрая се оказа, че всички са гении. Рис беше по готвенето. Нали? Рис. Да, готвенето, да. И музика. А най-голям брат? Той не беше гений в нищо. Да, мисля, че той беше запази първоначалната идея да не е гений в нищо. Между другото, преди да почнем да снимаме, преди да пуснем камерите, всъщност, се чуехме, нали, за какво да говорим, как ще говорим и така нататък. И фанахме една интересна тема. И сетихме, че трябва да пуснем камерите, за да говорим за това, за хората, които живеят в Аляска, уж, нали? Които ловуват. Да. Говорихме за това, че много хора, нали, спорят за лова, че дали реално ще как хуманен, пак реално проблем, как ще е хуманен, предположение, че е спрямо животни, какво хуманоидно има в цялата работа. Но да, дали е окей спрямо животните, нали, че общо приетото мнение, че лова вреди на фауната, реално погледнато, но се оказа, че в много такива биосфери си има видове, които са с прекалено висока популация, което започва да им вреди на самите тях. И лова вече в тия случаи се явява като даже нужен и желан, така да се каже, за контрол на някакъв вид популация. Ама това са сложни въпроси и според мен са си някакви свързани с съответния район. Не, ние си говорихме за друго, ама ти пак си почна някакви странни неща. Важното е да се... Просто бях възпитан съм добре от моята мама, знам, че гледаш.
Върна ми думата, за да мога да изкажа. Не, изчакахте да си доразкажеш. Реално говорихме за това, че има някакви луди хора, които отиват и живеят прямо в Аляска и само каквото си хванат. Добре, какво ще кажеш за хората, които са родили в Аляска? Те луди ли са? Не бе, смисъл там някъде в някакви... Да бе, за хората, които са отделени от обществото, така да се каже, нали, реално са направили истинския и личен избор сами да се откъснат от обществото и да отидат да живеят на по-уединено място, нали, тип Аляска или някъде на майната си и да се хранят с това, което си ловат и сами да си... Да, сами също време карат някакви моторни шейни, джипове. Ма това реално проблем, като се замислиш, не е толкова странно. В смисъл такъв, те ги взимат тия неща, защото им вършат някаква работа. Примерно АТВ-тата, като отидеш на такова място, те не са примерно газарук, тук караш АТВ и да въртиш гуми за 40 лева, нали, да те пуснат на някаква пътека. Реално погледнато АТВ-то, той името му е такова all-terrain vehicle, че минава през всякакъв терен и ти върши някаква работа. Нямам търпение с той, че да го гледа това. Въпросът е, че на тия хора тази техника им върши работа. Пикапите си извършват своята дейност, за която са замислени, което те извършват, им чувстват, че в 10% от случаите на коли, 10% от хората, които притежават пикапа, ги ползват по предназначение. Всички останали. Аз много бих си карал такъв много искам пикап. Да си карам. Да подскача. Но те най-големите си карам. Той екзибит, помниш ли как слагаше, примерно да речем, човека си кара някакъв пикап такъв за работа му трябва. Той отива да... Нали, избират го в шоута, нали, там го играеха все едно, те не знаят, че ги избират за това. И той е такъв, ние ще ти оправим колата и той е такъв, нали, много яко кефи се и те отиват, примерно, взимат му пикапа, оправят му ръждата, там пилят, слагат му, нали, нормални отпред брони, глупости, такива неща, боядисват го оранжев в следващия момент. Винаги. Да, прямо матово оранжево с отблясъци, правят му такива гумите, примерно, да речем, като на трактор. Това не става за използване по никакъв. Боядисват му лилави джанти и карат да се въртат на едно място и той накрая отива вика и последната ми изненада натисне някакво копче и се дига, багажника се обръща така, те му напълнили багажника с телевизори и колони и вика сега ще си душата на парти, той никога няма да работи повече, само ще парти. Много ясно, ще кара човек. Ползвах парти като глагол, само ще парти. Представяш си това да се случи такъв Муаус, примерно. Някой наш приятел слиза от... И го натиска и Optimus Prime Transformers, обръща се обратно. Между другото, колата, която караме, има накрая Prime в името си. Между другото, да. Atos Prime. Тя е демо версията. Ако не си платиш достатъчно, накрая Optimus Prime се превръща в колата. Да, ама ни вози. Факт между другото. Optimus. Върши някаква работа, така че... супер калинг. И върши повече работа на пикапа, доста пикапи. Добре. Съгласен съм с това твърдение. И може да се качи в пикап също и се вози за без пари. Тоест това е много удобно, защото е компактно. Това е като Лего, върват едно с друго. Абсолютно да. Е много хубаво. Но тия ненормалници там, това е такъв, нали, готин начин на живота, изглежда романтично, но това, което каза ти, ще ти е готино за един месец и после като трябва на гелицата да ходиш да цепиш 10 кубика дърва и изведнъж почваш да викаш, иска да се кача с асансьора до 5-ти етаж и да се превера в нас вместо за една глупост. Да. И определено няма да е смешно, нито забавно след 3-4 месец, със сигурност няма да е лесно. То проблема е на хората, които ти кажеш, дето ще отидат там нарочно, за да го направят това нещо. Да, аз би го направил нарочно. Проблема е техен, нали? Време. Те си имат хората някакви различни виждания, но къста клечка понекога теглят хора, дето просто са родили там. Да. Смисъл, ражда се на място. Това, че майките нещата са били някакви ненормални, отиват там. Не, какво ще правим, ако просто прадедите са били достатъчно нормални, че да останат там? Да се вика майките и бащата и те нищо не са имали като шанс. Кофти. И така е. Кофти. Значи трябва всеки да играе с картите, да са му раздадени. раздадени. Аз мисля, че сега е момента да кажем на нашите 20 вече 5 фена, защото те се увеличават. 3-2 си легнаха. Те се увеличават след всяка следваща минута. Да ни пишете в коментарите какво бихте искали да виждате. Като погледнете от прозореца си. Между другото, това е интересно. Естествено. Какво искаш да видиш
през прозореца ти, като станеш сутрин. Така, аз между за супер конвенционално нещо, ама море, човек, много е готино. Готина. Виждал съм за апартаменти. Да, по телевизията. Съм, но няма. Телевизията е пълно с такива. Значи явно ги ползват хората. Но преди 2 дена попаднах на някакъв италиански сериал, даваха. Беше някакъв много тъп. Ако си спомняш от типа Комисар Рекс, спомняш ли го? О, да. Беше някакъв... Кучето полицай. Факт, там нямаше куче обаче, но имаше полицай. И беше сниман по подобен начин в Италия. Как така нямаше куче? Ми е така. Друг сериал, не е Рекс. Но няма куче, да. Чакай, значи пълно е главния сляха сериалите ли? Какво стана? И сина му е Малком. И въпросът е... И в главата си е така. Да, името на кучето всъщност е Дюи. Всички знаем, че... Бъркахме все още повече. Всички кучета имат само едно име, брат. И ти знаеш много добре кое е то. Навуходоносор трети. 3, много е важно. Навуходоносор 3. Да го кажеш пак, защото... Навуходоносор 3. Кой? 3. Трети. Добре. Това ще бъде името на бъдещето ми трети куче. какво? Трети Дан. Черен колан. Ще вземеш куче трети Дан. Да, между другото. Някой път си идвали кучето при мен. Един кафяв колан, двама първи дан. Викам, момчета, не е за вас работата. Чакаме трети. И в този сериал, нали, десет се развиваше в Италия и някакъв много тъп случай разисква, но въпросът е, че в Италия явно, където да отидеш във всеки апартамент имат огромна тераса и всички закусват се едно са много инклюзив, което е пълна глупост, нали, аз съм бил в Италия и до много малко места можеш въобще да видиш каквото и да е, да имаш тераси, някакво е така да гледа. Нали, знаеш както във всички филми, дето се базикат всяка тераса се вижда Айфеловата кула в Париж, със същата работа и там, нали, на всяка тераса в Италия и свира долу на акордеон. Да, как да тук глупости. Нищо общо. Да, но беше готино, нали, беше готина терасата, от която снимаха и точно така някакъв дядо с халат беше седнал и закусваше сутрин. Кросанче. Май кросанче, имаше каноли, някаква салата и той вика, човек не може да закуси на спокойствие. Какво закусиш на спокойствие, а ти си на банкет? Това нормално ли е в 10 часа сутринта да подпукаш с шведската маса? Еми да. И то накрая си тръгваше, комисаря му вика, гледай си кръвната захар, внимавай. Викам, много драматична реплика, заплаша го с някакви заболявания, които можеха да го афектират много сериозно психически. Ако примерно 30 години трябва да си гледа кръвната захар, той беше на 80 години, той му вика, гледай си кръвната захар. Той сигурно кръвното му играе всеки ден, пък той до захарта. Ганкиното, примерно. Ганкиното е много хубаво хора. Я кажи, ти можеш да танцуваш. Не точно. Може да подскачаш ли? В смисъл между подскачане, танцуване и брейк-денс. Специален мой стил, в който преобладава северняшка етнографска област с високи подскоци, динамични движения, знаеш. Думи да има. Мога да танцувам в различни стилове. Някои от тях забранени. Не можеш. Пияния майстор. Един от тях. Да. Колкото повече алкохол поглъщаш, толкова по-лошо ми става. По-добре се справиш, но при тебе горе-долу между чашка и половина и стига толкова. Това аз имам специална чашка с улей за отделната част. Да, знам от това от нататък, ако мина, вече нещата отиват на зле. Откривам обаче тенденция за подобрение в алкохолизма ти ли го? В смисъл алкохолизма силно това не е похвално, нали знаеш? Между другото, моята тактика е супер добра. Просто не пиеш. Да, поради факта, че дълги години не съм консумирал сериозно алкохол, така като консумирам ми е повод на здраве. Като консумирам ми е по-бързо, по-готино. По-бързо, по-готино? Да. Смисъл, има хора, които за да се напият трябва да теглят бърз кредит. Да. Но, примерно, да речем, при мен се случва и на цената на един билет от градския транспорт. Който също е много скъп, между другото. Много е скъп. Лев и 60. Лев и 60, аз това си го мислях преди. Единственото, за което не ми е грохота да го давам, е за метрото. Метрото изглежда направено с някаква идея и резултата да е постигнат на максимум. Как ти реално, ако пътуваш младост, Люлин с метро, там 30-40 минути, плюс-минус някаква минута общо взето. Но ако трябва да пътуваш с рейсове, маршрутки и така нататък, ще имаш бая да си попътуваш като цяло. Да, със сигурност.
имало е някаква визия, нали, да бъде лесно, да бъде удобно. Закупили са някакви, нали, макар и не чисто нови, там пак мисля, че мотористите бяха втора, трета ръка или нещо. Но е нещо, което е ново и спретнато на фона на останалата. Въпреки че сега няма какво да си кривиме душата, голяма част от автобусите в градския транспорт също ги подмениха с нови. Да, последни. Но проблема е по-скоро инфраструктурата, нали, не е толкова. В смисъл, те не че са толкова лоши рейсовете, ние го усещаме така заради начина, по който трафика действа. Защото при метрото това нещо не го бърка. Да. И затова и ни изглежда, че нещата си върват и си действат както си трябва. По-скоро, нали, не е проблем в качеството на рейсове, ми самата инфраструктура и начина, по който се случват нещата по пътищата и заради това и рейсовете закъсняват и се случват такива неща. Въпреки че пък сега, каквото и да си говорим, тия таблата също не винаги работят, но пък е хубаво, че има таблата. Ти между другото може да го кажеш, защото аз наистина доста по-рядко се возя на градски транспорт. Да, аз често се возя на градския транспорт. И ми така ти е по-удобно, на мен не е нормално, нали? Да, но въпросът е, че се усеща това нещо. А като казах за таблата, и преди това споменах Италия, тогава за първ път видях такива табла. 2007 година те си имах такива табла на спирките и си викам, баси якото човек. И заставаш и знаеш колко време ще дойде рейса, пък ние по това време седиш и чакаш дали ще дойде от тъгъла, гледаш. Да. Всеки вика и чакаш да дойде. Обаче всеки момент, защото ние снимаме с DSLR и мисля, че всеки момент, че ни спрат камерите. Пак между това изтича, но викам не сме се доизказали. Да. Тъй, че... Така че хорица, мили мои, наши приятели. Как притежаваш хорица? Вече са 25. Сеш се. Те преди не бяха ли пак? Няма значение. Виж сега, колкото и да сте, вие сте скъпи за нас, ние ви харесваме, тъй че не се притеснявайте. Всеки един от вас има еднакво и равно значение, тъй че всичко е наред. Мамо и неговата майка еднакви сте. Майка ми не гледа. Наистина? Как не пускаш видеята? Не, аз си ги пускам, а сега не съм там, за да ги пусна. Извиня. Може би докато това се излъчва, аз съм някъде и го пуска. Прекалено метафизично, да. Как идва по математиката. Това беше първият ни епизод. Горе-долу това е. В смисъл, не очаквайте нищо. Да. Искаме да го... Ние ще бъдем мъжкия вариант на сутрешен блок. Аз така ми харесва. Само, че е вечерен по-скоро. Да. Мощен. Но ще правим каквото си искаме общо взето. Плана ние да викаме интересни гости, които имат какво да кажат, които на нас са ни интересни, хора от различни професии с различни интереси, за да може да си дискутираме някакви неща, да си говориме и ако на вас ви е интересно да гледате и вие какво става и общо взето е това. Лайквайте, споделяйте, коментирайте, там всичко. Абонирайте се за подкаста. Може да го гледате на видео в YouTube, можете да си го сваляте и да си го слушате, където си слушате другите подкасти. И ще се видим следващия път, където вече сме ви подготвили гост, който ще бъде обявен по-късно. Това е. Чао ви!